Нашата история започва в края на 1942 година, когато в Германия започват да циркулират слухове, че Червената армия е обградила 6-та армия на генерал Паулус при Сталинград. Хората, свикнали с великите победи на своите войници, трудно можеха да признаят, че най-голямата формация на Вермахта е обречена. Йозеф Гьобелс обяви немска Коледа, белязана от лишения и идеологическа решимост. 2 години по-късно берлинчани нямаха почти нищо за празнуване през Коледа на 1944 година. Бомбардировките бяха превърнали по-голямата част от столицата в руини. Хората бяха изтощени от недостига на храна и стреса. Това, което преди изглеждаше като безобидни тъмни шеги, се беше превърнало в черен хумор. Една шега гласеше: „Бъди практичен, подари ковчег“. Съобщения се надраскваха по стените на срутени сгради, за да уведомят членовете на семейството, че се намират другаде. Над тях нацистките обявления предупреждаваха: краденето ще се наказва със смърт. Въздушните нападения бяха толкова чести, че берлинчани прекарваха повече време в мазета и укрития, отколкото в собствените си легла. Убежищата, осветени с синя светлина, бяха клаустрофобични. Хората се блъскаха вътре, облечени с най-топлите си дрехи, носейки малки картонени куфари с сандвичи и термоси. Таваните бяха боядисани с светлоотразителна боя за случаите, когато лампите изгаснат. Берлин нямаше достатъчно укрития за своето население от 3 милиона души и те се пренаселяваха. Инициалите ЛСР, Luftschutzraum, въздушно укритие, се интерпретираха като Lernt schnell Russisch, учете бързо руски. Повечето берлинчани бяха спрели да казват Хайл Хитлер и вместо това се поздравяваха с Блейб Уйбриг, оцелей. Берлинчани се страхуваха от нашествениците от изтока. Пропагандата на Гьобелс многократно споменаваше зверствата в Немерсдорф, където войници от Червената армия изнасилили и убили стотици жители. Страхът им беше огромен, тъй като пристигането на съветите изглеждаше неизбежно. Офанзивата в Ардените през декември 1944 година до някъде възроди морала на германското население. Те вярваха в фюрера и чудодейните оръжия, мислейки, че могат да изнудват света. Висшето командване обаче не споделяше този ентусиазъм. Офицерите от генералния щаб справо се опасяваха, че офанзивата на Запад ще отслаби източния фронт в решаващ момент. Но Хитлер беше обсебен от идеята да обърне хода на войната и да принуди съюзниците да сключат мир. Той отхвърляше всякакви предложения към Съветския съюз. Гудериан предупреди Хитлер за натрупването на Червената армия за масирана офанзива. Хитлер отхвърли оценките, убеден, че съветските дивизии са слаби. Въпреки наближаващата заплаха на изток, Хитлер упорито съсредоточаваше вниманието си на Запада. На 13 януари 1945 година генерал Иван Данилович Черняховски започна мащабна атака срещу източна Прусия. Преди настъплението на съветските войници беше казано, че навлизат в барлогата на фашисткия звяр. Въпреки че германците оказаха забележителна съпротива, до 24 януари съветските сили вече бяха пред портите на Кьонигсберг, столицата на източна Прусия. На юг маршал Константин Рокосовски започна атака на 14 януари с цел да отреже източна Прусия. Още първата вечер германският генерал Георг Ханс Райнхард предупреди Хитлер за заплахата, но беше игнориран. Съветите изненадаха германците, което доведе до бързо настъпление. Гауляйтер Ерих Кох, регионален лидер на нацистката партия, отговорен за източна Прусия, отказал да евакуира цивилни и слабо координирал действията си с армията. Освен това, той по грешка изпратил влакове с бежанци към вече завзети територии, което допринесло за хаоса. Но когато съветите се приближили до щаб-квартирата му, Кох избягал, оставяйки цивилното население да се изправи само срещу Червената армия. Мнозина се опитали да избягат от настъпващите войски, но снегът и смразяващите температури довели до трагични последици. В едно село НКВД открил 100 трупа на цивилни в снега, жертви на марш на смъртта. Телата били на жени с шестолъчни звезди върху дрехите си, застреляни от упор. Настъпващата Червена армия извършвала масови насилия над цивилни, включително изнасилвания и грабежи.
Съветските войници възприемали германците като мишени за отмъщение заради нацистките зверства в Съветския съюз. Съветските командири правили опити да контролират войските, но с малък ефект. Войниците били шокирани от богатството и реда, които откривали в германските домове. Това водело до завист, гняв и разрушение. Политически офицери и цензори от НКВД се опитвали да контролират разказите, но действията на войниците било трудно да се овладеят. Те плячкосвали домовете, отнемали ценности и често унищожавали това, което не можели да отнесат. НКВД докладвал за масови разрушения и огромна миграция на германски цивилни. Между януари и средата на февруари 1945 година близо 8,5 милиона германци избягали от домовете си. Настъплението на Червената армия в източна Прусия довело до пълното унищожение на регион, дълбоко свързан с германската култура и история. Ужасите на войната били очевидни във всяко село и град, през които минавала армията. За съветските войници обаче нещата били съвсем прости. Войната просто се преместила извън територията на Съветския съюз и навлязла в германските домове. Това, което се е случвало в Русия, Беларус и Украйна, сега се случвало на германска земя. Докато Червената армия напредвала на запад, те откривали земи, опустошени от германските сили. Били видели ужасите на германската окупация и били решени да накарат германците да платят. До края на януари Берлин бил в хаос. Всяка нощ звучали въздушни тревоги. Бежанци, които продължавали да пристигат в града, разказвали ужасяващи истории за Червената армия. Унгария, съюзник на Германия, вече била на страната на Съветския съюз. Разпространявали се слухове, че източният фронт се срива. Железопътните работници знаели за напредъка на врага по-добре от генералния щаб. Много германци тайно слушали BBC, за да разберат истинските новини. Въпреки рисковете, те търсели истината за войната. Някои германци се надявали, че съветите ще нараняват само офицери и есесовци. Общественият транспорт все още работел и хората се мъчили да стигнат до работа. Да се спи по-близо до работното място станало нещо обичайно. Берлинчани се подготвяли да посрещат роднини и приятели, останали без дом. Онези, които имали връзки, се опитвали да избягат от столицата. Гьобелс обявил, че напускането на Берлин без разрешение е дезертьорство. Екзекуциите от страна на СС се увеличили по заповед на Химлер. На 23 януари били екзекутирани членове на съпротивата, свързани с заговора от юли. Лозунгът на Гьобелс «Ще победим, защото трябва да победим» не убеждавал много хора. Хитлер рядко се появявал и изглеждал немощен и сенилен. Офицери, посещаващи райхсканцеларията, ставали свидетели на драматични промени във външността и поведението му. Някога могъщият лидер сега приличал на старец. Хитлер не се доверявал на никого около себе си. Междувременно първи украински фронт на маршал Иван Конев напредвал бързо, превземайки Краков и Радом. Германската 70-та армия побягнала към река Одер. Първи белоруски фронт на маршал Георгий Жуков се движил бързо към Берлин. Сталин наредил на Жуков да изчака силите на Рокосовски. Жуков възразил срещу забавянето. Силите му напредвали през Вартеланд с малка съпротива от германците. Желанието на поляците за отмъщение било ожесточено. Съветските сили се отнасяли грубо с германските цивилни. На 23 февруари Познан паднал под натиска на съветските танкове и битката се приближила още повече до Берлин. Съветските войски достигнали река Одер и формирали плацдарми близо до Кюстрин. Германските сили били шокирани от толкова бързото съветско настъпление и не могли да подготвят адекватна отбрана. Било въпрос на седмици съветски ботуш да влезе в нацистката столица. Падането на Берлин, столица в пепел, на 20 април 1945 година, 56-тият рожден ден на Адолф Хитлер, беше отпразнуван с фойерверки, подготвени от артилеристите на Първи белоруски фронт на съветската армия. В този ден те започнаха обстрел на Берлин и не спряха, докато градът не падна. 3 дни по-късно съветски вестник съобщи, че техни войници са вече по улиците на Берлин.
Същата сутрин нацистите обявиха решението на Хитлер да остане в Берлин, придавайки на битката европейско значение. За цивилните в Берлин тези идеологически неща имаха малко значение. Оцеляването беше всичко, което имаше значение под непрекъснатите бомбардировки. Един от най-големите бункери в Берлин беше този при гарата Анхалтербанхоф. Построен от стомана и бетон, той имаше 3 етажа над земята и 2 подземни. Стените му бяха с дебелина 4,5 метра. Условията в бункера станаха ужасяващи, като до 12 000 души бяха натъпкани в 3600 квадратни метра. Толкова беше тясно, че достигането до тоалетната беше невъзможно. Една жена прекара 6 дни на едно и също стъпало. При такива условия хигиената се превърна в сериозен проблем, но тъй като водоснабдяването бе прекъснато, питейната вода беше по-голям приоритет. Имаше помпа извън гарата и млади жени при входа рискуваха живота си, за да донесат вода. Онези, които се върнаха живи, бяха изключително ценени от по-слабите или уплашени, които не смееха да излязат сами. Моралът сред германските войници не беше по-добър. Дори най-решителните изглеждаха слаби и уплашени. Германски офицери и войници започнаха да се появяват по укритията, облечени в цивилни дрехи. Дезертьорството изглеждаше естествен избор за мнозина. Пристигането на врага особено повлия на младите войници, които отчаяно искаха да загубят девствеността си. Момичетата, страхувайки се от изнасилване от съветски войници, предпочитаха да се отдадат на германски момчета. Хаосът доведе до нарастване на сексуалните контакти в тъмни мазета и бункери. Норвежки журналист отбелязваше как момчета и момичета в униформи се отдавали на импулсите си в трескаво търсене на удоволствие, макар че това пренебрегваше страха на момичетата от изнасилване. Друго проявление на хаоса в града беше масовото складиране на запаси от хората. Герда Петерсон, млада секретарка, се присъединила към група жени, които плячкосвали вагон с дажби на Луфтвафе. Когато руски самолети нападнали и открили стрелба с картечници, Герда се претърколила под вагона за безопасност. Видяла как една жена, носеща тоалетна хартия, била убита и си помислила колко ужасен начин е това да умреш. Когато електрозахранването прекъснало, слуховете се превърнали в основен източник на новини. Фалшиви истории се разпространявали бързо. Нацистката пропаганда, призоваваща за съпротива до смърт, била заменена с съветски листовки, които казвали на германските войници, че е безсмислено да продължават да се бият. Тези листовки били ефективни. Много германски войници ги показвали на съветските си пленители при предаване. Съветската пропаганда също пускала листовки, адресирани до жените на Берлин, уверявайки ги, че няма да бъдат наранени, и ги призовавала да убедят германските войници да се предадат. Въпреки това, берлинчани основателно се страхували от съвсем различно бъдеще. Те били отчаяни и хаотични, особено жените и младите момичета, които се изправяли пред заплахата от изнасилване. Надеждата за чудо, което да ги спаси от тази съдба, била вече изгубена. В такова състояние град Берлин посрещнал съветските войски, които настъпвали от изток и югоизток. Отбраната на Берлин била поверена на генерал Хелмут Вайдлинг с около 45 000 войници, включително войници от Вермахта, СС и слабо обучени отряди на Фолкштурм. Срещу тях стояли 1,5 милиона съветски войници. С приближаването на съветите, защитниците се сражавали ожесточено, но били далеч по-малко на брой. Докато битката за Берлин бушувала, Хитлер останал в бункера си, заблуден, че войната може да се обърне. Една от последните му заповеди била да се унищожи градската инфраструктура и всичко, което може да бъде от полза за съветите. Мостовете били взривени, както и хранителни запаси. Метростанции били наводнени, водейки до смъртта на хиляди цивилни, потърсили подслон там. Градът бил в пълен хаос, докато съветските сили навлизали все по-дълбоко в Берлин. Всеки ден срещали все по-малка съпротива от изтощените и малобройни защитници. Някога гордият град се разпадал. Сградите били разрушени, улиците пълни с отломки и трупове. Последните отбранителни действия били смели, но в крайна сметка безсмислени. Рано сутринта на 2 май съветските войски превзели Райхсканцеларията. Същия ден прочутото червено знаме на Съветския съюз било издигнато над Райхстага.
Берлин, сърцето на нацистка Германия, паднал пред съветите, отбелязвайки края на Третия райх. За съветските войници падането на Берлин било момент на огромна радост, войната била свършила и победата била в техни ръце. Въпреки това празненствата бързо се превърнали в хаос. Ободрени от успеха си, съветските войници станали агресивни. Дисциплината сред войските се разпаднала и мъжете започнали да плячкосват и да извършват насилие. Пиянството сред войниците станало обичайно, с абнормно големи количества алкохол. Политическите комисари се опитвали да овладеят пияната армия, но това било невъзможно. Празненствата, включително пеене, танци и тежко пиене, водели до още по-голям безпорядък. Войниците нахлували в апартаменти в търсене на храна, алкохол и ценности. В много случаи съветски войници нападали къщи и убивали обитателите им, дори когато те се опитвали да се предадат. Някои германски войници и членове на Фолкштурм размахвали бели знамена, но били застреляни въпреки това. Ситуацията ставала все по-ужасна с всеки изминал ден, а насилието изглеждало безкрайно. Заслужава да се спомене, че имало и войници, които се държали почтено. Едно подразделение сапьори влязло в апартамент и, когато открили болна жена, и дали храна и продължили напред. Въпреки това, общото отношение към берлинчани било брутално, надхвърлящо всякакви граници на приличието. Макар войната да беше свършила, гражданите на Берлин и Германия тепърва щяха да страдат, особено жените. Жестоко възмездие, ужасите на окупацията на Берлин, за войниците от Червената армия, които нахлуха в Германия от изток, по цялата граница бяха разположени пътни знаци, които ги подтикваха да не проявяват милост към германците. Войнико, ти си в Германия, отмъсти на хитлеристите. С такава заповед в ума си, не е чудно, че съветските войници не проявяваха съжаление към германското население, включително към най-уязвимите – жените. Войниците от Червената армия ги възприемаха като част от своето отмъщение. И какво отмъщение само беше това? След падането на Берлин, първите 2 или 3 дни от окупацията бяха сравнително спокойни за гражданите, тъй като съветските войници бяха твърде заети с преследване на отстъпващите германски войски, за да нанесат сериозни щети на цивилното население. Всъщност, цивилните почти не взимаха предпазни мерки, като плячкосваха складове с храни и търсеха гориво. Но от 4-тия ден това беше прекъснато. Започна непрекъсната верига от грабежи и изнасилвания. Съветските войници изнасилваха жени от всички възрасти, от малки момичета до стари жени. Не ги интересуваше дали жените са нацистки или не. Фактът, че повечето войници бяха пияни, правеше насилието още по-ужасяващо. Те не търсеха усамотени места, за да извършат престъпленията си. Изнасилваха открито, сред руините на домовете и по улиците. Дори изнасилваха жени пред семействата им. Ужасното преживяване, през което преминаха жените в Берлин, всъщност беше просто още едно страдание в поредица от нещастия, които ги бяха сполетели. След като изгубиха домовете и близките си в сражения, станаха бежанки, претърпяха ранявания или затвор и гледаха как децата им страдат от болести и недохранване. Изнасилването беше част от разказите им за оцеляване в разкъсана от война Германия. Един наблюдател отбеляза, че изнасилването се бе превърнало в рутина. Маргарете Бовери, германска журналистка, записала преживяванията си в Дневник на оцеляването, който написала за битката за Берлин. На 8 май 1945 година тя пише: «Карах колело с една изтерзана девойка, която била държана от руснаци в плен 14 дни. Била изнасилена, но нахранена. Обичайните изнасилвания се случиха. Съседка, която се съпротивляваше, беше застреляна. Гежа Краус не беше изнасилена. Тя настоява, че руснаците не докосват жени с очила. Иска ми се да знам дали е вярно. Войниците бяха доста пияни, но различаваха стари от млади, което вече е напредък. Дори евреите и антифашистите, които излязоха от укритие, за да посрещнат освободителите, често се чувстваха предадени. Инге Дойчкрон, която се криела с майка си, си спомня радостта си, когато чула руските танкове да приближават Берлин.
След като излязла от мазето да ги посрещне, един войник се приближил с усмивка и я хванал за дрехите, мърморейки: „Ком, фрау, ком!“ Тя избягала при майка си, която въздъхнала: „Значи е вярно“, и се надявала, че еврейските им документи ще ги защитят. Войниците обаче дори не можели да ги прочетат. Но съветските войници не търсели жертвите си само по улиците. Те също нахлували в бункери и мазета, където германци се криели от ожесточените боеве и изнасилвали жени пред деца и мъже. В някои случаи войниците избирали жени според предпочитанията си, а в други жените били групово изнасилвани. Войниците изнасилвали безразборно, насочвайки се както към възрастни жени над 70 години, така и към малки момичета. Първият антифашистки кмет на Шарлотенбург отбелязал: „В началото руснаците плячкосваха в огромни мащаби, крадяха от хора, складове, магазини и домове. Безброй случаи на изнасилвания се случваха всеки ден. Една жена не можеше да се спаси от изнасилване, освен ако не се криеше. Трудно е да се обхване пълният мащаб, в който се практикува изнасилване. Изнасилванията в бункерите били последвани от безмилостно разграбване и нови изнасилвания в апартаменти и домове из целия Берлин. Германците подали множество жалби до местната власт. Един полицейски доклад, изпратен до Ратхауса на Шпандау и предаден на съветския комендант на Шпандау, описвал инцидент от нощта на 6 май 1945 година. В 2:30 сутринта 3 руски войници разбили прозорец в коридор. Принудили един наемател да отвори вратата, след което претърсили апартаментите. На втория етаж открили 2 млади жени, спящи с бебе. Войниците седнали на леглото, пушели цигари и поискали жените да спят с тях. Когато едната опитала да извика, войниците я заплашили с пистолет. Другата повикала майка си, но войник я отвел в друга стая и я задържал с автомат, докато претърсвал куфарите. Междувременно другите двама изнасилили жената, която останала. Екстремното насилие било широко разпространено. Петиция от Берлин Райникендорф от 28 юни 1945 година описвала нападение от 4 май. 2 пияни руски войници нападнали семейна двойка. 62-годишната съпруга била изнасилена от двамата, а 66-годишният и съпруг бил застрелян. По-късно дошъл трети руснак и изнасилил жената повторно в друг апартамент. Тя отбелязала, че съпругът й не принадлежал към никакви нацистки организации и поискала изслушване при коменданта. Швейцарският журналист Макс Шнецер описал в дневниците си ужасяващи сцени от Далем, жилищен квартал в Берлин. В един случай баща се опитвал да защити дъщеря си, малко момиче. Монголците му забили 3 остър щик в корема. Руснаците стояли на опашки от по десетки пред самотни жени. В стремежа си дори не забелязвали, че те, жените, умират. Може би от отрова или от вътрешно кръвотечение. Много жени хапели и драскали, за да се защитят, но били удряни по главата с прикладите на оръжия. Мъже се нахвърляли върху войниците, но били застрелвани на място. Жени и момичета били преследвани из градини и улици, гонени по покриви и преследваните скачали за живота си. Жените били натъпквани в стаи. Войниците насилствено отваряли устите им и ги принуждавали да пият. Шнецер обаче отбелязва, че не всички руски войници могат да бъдат осъдени за изнасилване. Когато го попитали как са се държали руснаците, негов колега-журналист описал боевете във Ванзе. Отчасти като свине, отчасти като ангели. В някои апартаменти се стигнало до дивашки сцени с жени и момичета. Една жена умряла вследствие на насилието от страна на войниците. В други къщи руснаците се държали по-скоро като приятели. Те са като градушка, която унищожава само част от реколтата. Дори в други свидетелства от онези дни се срещат разкази за най-брутални изнасилвания, преплетени с примери за доброта от страна на съветски войници. В един случай цяло семейство се готвело да се самоубие, след като станали свидетели на масово изнасилване на своите съседи, но били спрени от състрадателен съветски офицер, който им обещал закрила. В друг случай група войници била спряна от свои другари, когато нападнали момиче. В присъствието на бащата Пидър и местен кмет от Бреслау написал:
Човек трябва да е преживял как руски войник може да даде последното си парче хляб на германски деца или как руски шофьор на камион по пътя доброволно може да закара възрастна майка с счупена каруца до дома й. Също така човек трябва да е преживял как същите тези хора могат да лежат в засада, може би в гробище, чакайки да нападнат самотни жени или момичета, за да ги ограбят и изнасилят. Някои експерти сравняват поведението на съветските войници с това на примитивни деца, които могат да бъдат изключително добри, особено към деца, но и жестоко брутални. Петър Блох, който преживял първите седмици от окупацията в Клайнмахнов край Берлин, написал за руснаците: „Бяха непредсказуеми, брутални като хуни и невинни като деца. Никога не знаеше какво да очакваш. Можеха спокойно да застрелят хора и да изнасилят жени. Можеха да дадат шоколад на деца и да стоят пред клетка с млади зайци и да се смеят и възхищават“. Може би най-точното описание на това как съветските войници са се чувствали и държали в тази ситуация е свидетелството на младши сержант Радкина, телефонистка. „Спомням си. Разбира се, че си спомням една германка, която беше изнасилена. Лежеше гола, с граната между краката си. Сега ме е срам, но тогава не беше така. Чувствата се променят, разбира се. В първите дни имахме едни чувства, после други. След няколко месеца 5 германски момичета дойдоха в нашия батальон при нашия командир. Плачеха. Гинекологът ги прегледа. Имаха рани, назабени рани. Бельото им беше цялото в кръв. Бяха изнасилвани цяла нощ. Войниците се редяха на опашка. Подредихме батальона. Казахме на тези германски момичета: „Идете и вижте, и ако познаете някого, ще го застреляме на място. Няма да гледаме ранга му. Срам ни е“. Но те седяха и плачеха. Не искаха още кръв. Така казаха. После всяка получи по един самун хляб. Разбира се, всичко това е война. Разбира се. Мислите ли, че беше лесно да простиш? Да видиш здрави, бели къщи с керамидени покриви, с рози. Аз самата исках да ги нараня. Разбира се, исках да видя сълзите им. Не беше възможно да станеш добър изведнъж, справедлив и добър, толкова добър, колкото си ти сега, да ги съжаляваш. Това щеше да ми отнеме десетки години. Може да се каже, че това беше просто още един парадокс на войната, още една трагична история в най-мрачната глава от човешката история. Изкуството да се отблъскваш, тактики за оцеляване на жените в Берлин по време на война. След като преживяха опустошителните бомбардировки над града и ожесточените сражения по улиците, германските жени сега трябваше да оцелеят пред най-пряката заплаха – да бъдат преследвани и изнасилвани от объркани войници. В този стремеж те предприемаха различни мерки. Много жени се опитваха да се дегизират, за да изглеждат по-малко привлекателни или отблъскващи за войниците. Някои мъжели лицата си с прах и пепел, подстригвали се късо и се обличали като мъже, за да избегнат внимание, докато други носели по няколко слоя дрехи, за да изглеждат по-обемни и по-малко женствени. Преструването, че имат тиф или венерическа болест, също било добра отблъскваща мярка. Независимо колко пияни и диви били войниците, те знаели, че трябва да избягват зарази. Най-разпространената тактика, използвана от германските жени, обаче била криенето. Жените прекарвали по-голямата част от времето си в мазета или други скрити места, особено по време, когато най-вероятно имало патрулиращи войници. Някои търсели убежище в домове, където имало възрастни хора или деца, надявайки се, че войниците е по-малко вероятно да нахлуят там. Когато настъпвало време да излязат по улиците, за да намерят храна или вода, жените се движели на групи, вярвайки, че безопасността в числото ще възпре нападателите. Използвали се също подкупи и преговори. Жените използвали каквито и да било ценности, с които разполагали – часовници, бижута или храна, за да подкупят войници в замяна на безопасност. В някои случаи се опитвали да преговарят директно с войниците, като се обръщали към чувството им за достоинство или състрадание. Общностните усилия също играели роля. Някои жени се обединявали, за да се защитават взаимно, изграждайки импровизирани барикади в домовете и мазетата си, организирали дежурства, за да предупреждават групата при приближаваща опасност, позволявайки на всички да се скрият или да се подготвят за защита.
Имало и случаи, в които жени се опитвали да се свържат с по-високо поставени офицери, които можели да предложат закрила. Това често включвало встъпване в съгласувани сексуални отношения с тези офицери като начин за защита от по-нисши войници, които по-често извършвали изнасилвания. Тази тактика водела до още един, може би най-странен парадокс, че жертвите се превръщали в манипулатори. Не било необичайно в такива случаи да възникнат моменти на истинска привързаност и желание между германски жени и съветски офицери. В дневника една жена в Берлин, анонимна разказвачка, описва своето решение след серия от брутални изнасилвания през април-май 1945 година. Казах на глас: проклето да е, и взех решение. Нужен ми беше силен мъж, офицер, който да ме защити. Щом можех отново да вървя, излязох на улицата, репетирайки изречения, с които да се приближа до офицер. Чудех се дали не изглеждам твърде жалка, за да съм привлекателна. Но вече се чувствах по-добре, защото правех нещо, планирах и желаех, вече не бях просто безмълвна плячка. Жените също се възползвали от всякакви съществуващи връзки или познанства с съветски войници. Тези, които можели да говорят руски или имали някакво познание за съветската култура, се опитвали да използват това в своя полза, изграждайки връзка, която можела да възпре насилието. Безмълвното страдание – опустошителното наследство на изнасилванията по време на война. Въпреки усилията за избягване на нападателите, много жени все пак станаха жертва на изнасилвания, а страхът от сексуално насилие остана постоянна част от живота им по време на окупацията. Само за град Берлин някои доклади оценяват, че около 20 000 жени са били изнасилени, докато други предполагат числа до 100 000 или дори близо 1 милион, тъй като много жени били нападани по няколко пъти. Някои източници твърдят, че до 10 000 жени са починали в резултат на тези атаки. Бруталността на съветските войници се простирала далеч отвъд Берлин. Из цяла Германия жените от всички възрасти били засегнати. Данните показват, че изнасилванията били широко разпространени и не били ограничени до конкретна област. Оценките сочат, че около 1,9 милиона германски жени са били изнасилени от съветски войници по време и след края на войната. Оцеляването след ужаса на изнасилването не означавало край на страданието за германските жени, тъй като много от тях забременявали. Поради масовия брой нежелани бременности, Министерството на вътрешните работи било принудено да признае ситуацията и да предложи създаването на специални отделения в големите градове за грижа за тези жени. Едно такова било в квартал Нойкьон в Берлин, където архивите показват рязко увеличение на молбите за аборт от жени, изнасилени от съветски войници. От 7 юни 1945 година до 17 юни 1946 година здравната служба одобрила 995 случая на аборт поради изнасилване. Лекари и медицински сестри работели при тежки условия, за да помогнат на тези жени. Докато повечето лекари били антифашисти, наскоро назначени от окупационните власти, някои от изпълняващите аборти били бивши членове на нацистката партия, временно отстранени от частна практика. Аборти били необходими заради високия брой изнасилвания. Все пак, жените трябвало да подават подробни заявления с обяснение на обстоятелствата. Декларациите, представени в здравните служби, често съчетавали социална необходимост и дискурс за расова хигиена. Една жена написала за своята бременност в резултат на изнасилване на 27 април 1945 година. Тя поискала аборт, защото вече имала незаконно родено дете и живеела с родителите си, които имали малки деца. Друга жена, изнасилена по пътя към Потсдам, заявила, че е неомъжена, че майка й е починала преди 15 години, а баща й бил полуевреин, с когото не била в контакт от 6 години. Тя обяснила, че било невъзможно да доведе дете на този свят при такива условия. Друга жена написала на 20 август 1945 година, че била изнасилена от монголец по пътя за работа на втория ден от великденските празници.
Тя описала насилието и последвалата бременност с отвращение, заявявайки, че не може да си представи да износи детето, защото това би довело до нейния край и би оставило децата й без майка. Жени с няколко деца и в трудни ситуации също търсели аборти. Една жена с 3 деца на възраст между 5 и 11 години поискала аборт, защото съпругът й бивш войник още не се бил върнал. Тя била бомбардирана 2 пъти и избягала от Западна Прусия през януари. Друга жена, изнасилена по пътя си за работа, написала, че била насилена от монголски войник. Въпреки съпротивата й, тя забременяла и поискала помощ, за да не останат децата й без майка. Последствията от кампанията на изнасилване включвали също заразяване на жените с венерически болести, пренесени от нападателите им. Лекари като Ан-Мари Дюран Вевер, която се върнала на работа в спешен пункт в разрушения Берлин, се съсредоточили върху изследване на жени и момичета за такива заболявания и подготовка за необходимите аборти. Дюран Вевер отбелязала, че изнасилванията, венерическите болести, нежеланите бременности и масовите аборти продължили далеч в 1946 година. Увеличаването на абортите след кампанията от изнасилвания показва мащаба на насилието и неговото въздействие върху живота на жените. Медицинските специалисти и социалните структури трябвало бързо да се адаптират, за да отговорят на нуждите на тези жени. Документите от Нойкьолн и други здравни служби свидетелстват за широко разпространеното страдание и усилията, положени за облегчение. Последиците от съветската кампания на изнасилвания оставили дълбок отпечатък върху много жени, а увеличението на абортите подчертава отчаяните обстоятелства, пред които са били изправени. Развързаната ярост, разбиране на мотивациите зад насилието. Свидетелствата на германските жени, изнасилени от съветски войници, са наистина ужасяващи и изискват най-дълбокото осъждане на онези, които са извършили тези чудовищни престъпления. Но те също ни оставят с въпроса: защо го направиха войниците от Червената армия? Какво по дяволите може да накара едно човешко същество да действа по такъв начин срещу друго, по-слабо човешко същество? Макар че преки свидетели на масовите изнасилвания със сигурност биха заявили, че тези войници са нищо повече от чудовища и диваци, отговорът на този въпрос е доста по-сложен. Нека започнем да го разглеждаме, като се върнем 1 година преди изнасилванията в Берлин. Беше лятото на 1944 година и сцената се развива в концлагера Яновска в Украйна, освободен от войските на Червената армия. Бягащите германци били оставили след себе си пресни трупове в плитки, песъчливи гробове около лагера. Не било трудно за войниците да ги намерят, тъй като телата били едва заровени, просто струпани в тесни канавки и покрити с рохкав пясък. Имало и непреодолима воня, която привличала мухи, хранещи се с разлагащата се плът. Сцена, която дълбоко потресла войниците. Това било първият път, когато те виждали такова чудовищно нещо. Мъртвите били с вързани ръце зад гърба и с куршуми в черепите. Косите на жените били изкубани от германските надзиратели, докато ги влачели към ямите, оставяйки кичури навсякъде около и в гробовете. Затворниците в Яновска написали свидетелствата си за това, което преживели. Тези свидетелства, открити в руски архиви, свидетелстват за ужасите на германската война на унищожение в Съветския съюз. Един документ описва зверското поведение на коменданта на лагера оберфюрер Вилгас, който заедно с съпругата си имал навик да стреля с пушката си по затворници, работещи в лагера. Много често той нареждал на охраната да хвърля деца от лагера във въздуха и да ги застрелва в земята, за да зарадва 9-годишната си дъщеря, която викала: „Татко, още, още!“ Ужасяващите сцени от Яновска били добре документирани от съветската пропагандна машина, която се погрижила всеки съветски войник да види изображенията на измършавелите затворници и купищата трупове. Вестници, радиопредавания и политически офицери подчертавали необходимостта да се отплати на германците за действията им по време на войната. Лозунги като „Убий германеца“ и „Отмъсти на хитлеристите“ били обичайни. Този постоянен поток от антигермански послания
Създал в умовете на съветските войници мислене, изпълнено с омраза и желание за отмъщение. С всяка стъпка на Запад съветите откривали още и още подобни лагери, масови гробове и десетки хиляди мъртви тела. Яростта достигнала своя връх, когато срещнали съсипаните си сънародници. Момичета на едва 16 години, отвлечени от родината им от германските сили, плачели в ръцете им, разказвайки отвратителните подробности за откраднатата им младост. Ако оцелелите от лагерите изтощени и болни не могли да поискат от своите освободители отмъщение, то гледката на разлагащи се трупове в плитки гробове го направила мълчаливо. После Червената армия влязла в Прусия, германската земя, и открила живописни села с бели къщи и красиви градини. Хората в тези села живеели сякаш войната не съществувала. Те не били преживели нито частица от травмата, през която минала останалата част от континента. Това било рязък контраст с образа на съветските земи, където германските войници не оставили нищо, освен изгорена земя. Насърчени от собствената си пропаганда да търсят отмъщение, съветските войници били решени да накарат германците да платят. Всички тях. Политиката на колективно наказание, следователно, изиграла ключова роля в престъпленията, извършени от съветските войници. Съветското ръководство вярвало, че германското население като цяло носи отговорност за войната и заслужава да бъде наказано. Войниците били насърчавани да гледат на всеки германец като на враг и да се отнасят към него съответно. Освен желанието за отмъщение и политиката на колективно наказание, и други фактори допринесли за изблика на военни престъпления. Един от тях бил разпадът на дисциплината в съветската армия. Бързото настъпление на съветските войски в Германия създало хаотична среда, в която било трудно да се поддържа нормална военна дисциплина. Освен това, командирите често си затваряли очите за зверствата, извършени от войниците им, тъй като военните цели били с по-висок приоритет. Затова много войници действали според импулсите си, без страх от наказание. При такива условия алкохолът изиграл значителна роля в поведението на съветските войници. Пиянството било широко разпространено сред войските, водещо до засилена агресия и насилие. Алкохолът понижавал задръжките и правил войниците по-склонни да извършват жестоки действия. Пияни войници често изпадали в буйства, плячкосвайки, изнасилвайки и убивайки без никакво внимание към живота на другите, да не говорим за последиците. Психологическото въздействие на войната върху съветските войници не може да бъде подценено. Травмата от години на ожесточени битки, загубата на другари и постоянната заплаха от смърт оставили дълбоки следи върху психичното им здраве. Много войници станали безчувствени към насилие и смърт. Тази психологическа травма улеснила извършването на зверства срещу германското население. Войната превърнала мнозина от тях в коравосърдечни, жестоки хора, способни на екстремно насилие. Трябва да се има предвид, че Втората световна война, особено в Източна Европа, беше война на тотално унищожение, характеризираща се с пълен срив на социалните норми и отсъствие на закони за водене на война в окупираните територии. Логиката на тази война беше, че тя трябва да се води без ограничения. В такава среда най-лошото от човешката природа излизаше наяве у войниците, които бяха оставени да действат според най-примитивните си импулси. Затова можем да заключим, че поведението на съветските войници в Германия било повлияно от съвкупност от фактори, включително пропаганда, личен опит, липса на дисциплина и хаотичната среда на войната. Тези фактори се комбинирали, за да създадат ситуация, в която били извършвани масови зверства срещу германското население. Желанието за отмъщение, материална изгода и сривът на социалните норми всички изиграли роля в подхранването на зверското поведение на съветските войски. Отречено правосъдие. Сложността при справянето с военните престъпления. Позицията на Сталин относно обвиненията за масови изнасилвания, извършени от войници на Червената армия в Германия, била на отрицание и отклоняване. По време и след края на войната Сталин и съветското ръководство не желаели да признаят или да се занимават с широко разпространеното сексуално насилие, извършено от съветски войници.
Те представили Червената армия като освободители, които донесли свобода и справедливост на народите на Европа, включително Германия. Признаването на масовите изнасилвания би противоречало на тази пропагандна линия. Когато се появявали доклади за масови изнасилвания, те често били омаловажавани или отхвърляни като вражеска пропаганда, целяща да подкопае образа на Червената армия. Съветската пропаганда представяла Червената армия като дисциплинирана и морално превъзхождаща фашистките сили, които била победила. Друга тактика била оправдаването или извиняването на действията на съветските войници. Историята се изграждала около идеята, че след ужасите и жестокостите на войната, включително зверствата, извършени от нацистите на съветска територия, действията на войниците били форма на възмездие или разбираемо поведение в хаотичната обстановка след конфликта. На място обаче съветските власти правили опити да се справят с престъпленията, включващи изнасилване. Ако войник бил заподозрян в изнасилване, действията му били разследвани. Един от методите бил да се идентифицират обвинените войници. Жертвите, обикновено жени, били молени да посочат извършителите. Въпреки че този процес бил труден за жертвите, тъй като им се налагало да преживеят травмата отново, някои от тях намирали смелост да посочат нападателите си. Съветските архиви разказват история за група войници, обвинени в изнасилване на германско момиче. Момичето било брутално нападнато и войниците били разпознати като извършители. Обвинените били изправени пред своите началници, които искали да гарантират, че справедливостта ще бъде въздадена. Те помолили момичето да идентифицира насилниците си. Въпреки страха и травмата, тя успяла да посочи войниците, които й навредили. Разпознатите войници били съдени от началниците си. Наказанието за такива престъпления било строго и в много случаи включвало екзекуция. Това сурово наказание било предназначено основно да служи като предупреждение за другите. То имало за цел да покаже, че такива действия няма да бъдат толерирани, дори и по време на война. Друг метод за справяне с изнасилванията бил чрез пряка конфронтация с други войници. Някои от тях сами поемали отговорност да накажат насилниците. Те вярвали, че репутацията на тяхното подразделение е заложена. Не искали действията на няколко души да опетнят името на мнозинството. Актовете на изнасилване също влияели негативно на морала на войниците. Мнозина се срамували от действията на другарите си. Тези войници се изправяли срещу изнасилвачите и налагали наказания на място. Това често включвало физическо насилие, тъй като искали да им дадат урок. Също така не било рядкост жертвите на изнасилване сами да търсят правосъдие, решени да накарат насилниците си да платят за престъпленията си. Много жени проявявали забележителна смелост въпреки трудностите. Въпреки всички тези усилия, справянето с изнасилванията по време на войната не винаги било успешно. Хаосът и объркването на бойното поле правили трудно последователното прилагане на правосъдие. Много жертви не се обаждали от страх или срам. Те се страхували, че ще бъдат съдени или няма да им повярват. Този страх често ги спирал да търсят справедливост. Имало и патриархална култура в армията. Някои началници не вярвали на жертвите или не приемали обвиненията им сериозно. Това нежелание пречело на ефективната борба с изнасилванията. Имало и случаи, в които войници опитали се да се противопоставят на изнасилвачите, били обвинявани, че създават разделение в редиците. Това обвинение затруднявало стремежа им към справедливост. Въпреки тези пречки, някои войници продължавали усилията си. Те били водени от чувство за дълг и чест, решени да защитят ценностите, в които вярвали. Тези опити да се отговори на изнасилванията по време на войната подчертават сложността на правосъдието по време на конфликт. Те показват борбата между поддържането на реда и справянето с жестоката реалност на войната. За щастие на германските жени ситуацията се променила драстично след края на войната и с въвеждането на известен ред в съветската окупационна зона. Изправени пред нарастващия брой сигнали за изнасилвания, които застрашавали сериозно репутацията на Червената армия като освободител, съветските власти започнали да разглеждат изнасилванията по-сериозно.
Президиумът на Върховния съвет увеличил наказанието за изнасилване, като го направил престъпление, наказуемо с 10 до 15 години в трудов лагер. Тази директива имала за цел да се справи с широко разпространеното насилие и да подобри съветско-германските отношения. На висшите офицери било наредено да налагат дисциплина сред войниците си и да подчертават необходимостта от уважение към германското население. Съветското военно ръководство се опитвало да вдъхне чувство за отговорност и дисциплина сред войниците. Командирите на поделения предприемали решителни действия срещу заловени изнасилвачи. В някои случаи насилниците били екзекутирани пред своите подразделения, за да служат като предупреждение за другите. Например, комендантът на Магдебург бил известен с това, че екзекутирал войници, заловени в акт на изнасилване. Тези строги наказания имали за цел да предадат ясно послание, че такова поведение няма да се толерира. В същото време пропагандата се фокусирала върху насърчаването на войниците да се държат почтено и да пазят репутацията на Червената армия. Офицерите били напомняни за задължението си да отстояват принципите на съветския социализъм и да защитават цивилните в окупираните територии. Съветските власти също приложили мерки за изолиране на войниците от германското население, за да предотвратят инциденти на изнасилване. Издадени били заповеди за изместване на съветските войници от германските домове в казарми или военни лагери. В някои райони цели села били евакуирани, за да се създадат отделни зони за съветските войски и местното население. Тази изолация имала за цел да намали възможностите за престъпления срещу цивилни. Били направени усилия за контрол на движението на съветските войски и ограничаване на контактите им с германски цивилни. Войниците трябвало да получат писмено разрешение от командирите си, за да посещават германски домове. Неразрешените посещения били наказвани строго. Мярката целяла да ограничи неконтролирания контакт между съветските войници и германските жени и да намали риска от изнасилване. Въпреки тези усилия, прилагането на дисциплина било непоследователно. Някои командири били по-успешни от други в поддържането на контрол над войниците си. В някои случаи командирите си затваряли очите или не успявали да наложат строгите мерки поради хаотичния характер на следвоенната обстановка. Съветската военна администрация също положила усилия да се справи с проблема с алкохолизма сред войниците, тъй като пиянството било основен фактор за насилственото поведение. Били предприети мерки за ограничаване на консумацията на алкохол и свързаните с нея проблеми. Въпреки това, наличието на алкохол и липсата на стриктен контрол продължавали да изострят ситуацията. Тъмната страна на освобождението – изнасилването като оръжие на войната. Когато се говори за масовите изнасилвания, извършени от съветските войници, трябва също така да се вземе предвид, че германските жени не са били единствените им жертви и че престъплението изнасилване не е било изключително запазено само за войниците от Червената армия, а именно жени в Унгария, Румъния и други страни, които са били на страната на нацистка Германия, също са понесли същата брутална съдба, след като Червената армия е стъпила на тяхна територия. В зависимост от региона, мащабът на изнасилванията бил сравним с този в Германия. Любопитен е обаче фактът, че съветските войници не били имунизирани срещу извършване на изнасилвания дори в приятелски страни. В края на 1944 и началото на 1945 година Червената армия преминала през Северна Югославия по време на последните етапи на Втората световна война. Въпреки че Югославия била приятелска нация, това не попречило съветските войници да извършват изнасилвания и други актове на насилие срещу местното население. Въпреки че броят на жените, изнасилени от Червената армия в Югославия, бил значително по-малък в сравнение с стотиците хиляди изнасилени в Германия и други вражески страни, поведението на Червената армия в Югославия пак било насилствено. Както вече научихме, съветската пропаганда изиграла значителна роля в формирането на поведението на войниците. В случая с Югославия, пропагандата наблягала на общата борба срещу германците и героизма на югославските партизани. Войниците били инструктирани да уважават югославските традиции, закони и семейства.
Въпреки тези послания обаче много съветски войници все пак извършвали изнасилвания и други престъпления. Тито, комунистическият лидер на Югославия, често се оплаквал на съветските командири от неправомерното поведение на Червената армия. Тези оплаквания довели до по-строги дисциплинарни мерки срещу провинилите се войници. Например, войници, извършили изнасилвания, може ли да бъдат осъдени на дълги срокове в трудови лагери или дори екзекутирани. Въпреки това не всички престъпници били заловени или наказани. В някои случаи съветски офицери предприемали твърди действия срещу своите подчинени, извършили престъпления. Например, офицер, който изнасилил жена, можел да бъде екзекутиран и това наказание било разгласявано сред войниците като предупреждение. Въпреки тези усилия, присъствието на Червената армия в Югославия все пак довело до значително страдание за много жени и техните семейства. Такова поведение на Червената армия в Югославия и други страни само добавя още един пласт към сложността на тяхното поведение по време на войната. В подкрепа на твърдението, че въпросът с изнасилванията по време на война е много по-сложен, отколкото изглежда на пръв поглед, говори фактът, че съветските войници не били единствените сред съюзниците, склонни към изнасилвания. Американски, британски и френски войници също оставили кървави следи по пътя си през Германия. Що се отнася до американските войници, изнасилванията започнали веднага след десанта в Нормандия. Френските жени били особено уязвими, тъй като американските мъже ги възприемали като лесна плячка. Американските войници вярвали на митовете, създадени от пропагандата, че френските жени са сексуално достъпни. Американското армейско командване направило малко, за да дисциплинира войските си. Те оправдавали поведението на войниците, обвинявайки социалните проблеми във Франция. Когато броят на жалбите за изнасилвания се увеличил, армейското ръководство хвърлило вината основно върху афроамериканските войници, които впоследствие били жестоко преследвани и наказвани. Но това не било краят на дивото поведение на американските войници. То продължило и в още по-голям мащаб в Германия. Изнасилвания често се случвали по време на бързото настъпление на войските, само през април 1945 година. 37 войници били осъдени за изнасилване. Изнасилванията били често изключително жестоки, германски жени били пребивани до безсъзнание и подлагани на орално или анално проникване. Според военни статистики, около половината от изнасилвачите в първите месеци след войната били обвинени за нападения над непълнолетни. Най-младата регистрирана жертва била на 7 години, а най-възрастната на 69. Според изследване по темата американски военнослужещи, изнасилили приблизително 14 000 жени в Западна Европа, повечето от тях в Германия. Архивите на САЩ разкриват, че всички престъпления, включително изнасилвания, извършени от американски войници, били значително по-чести, отколкото официално било докладвано. Британски войници също извършвали изнасилвания, макар и по-рядко от американците. Много британски войници изпитвали чувство на превъзходство над победеното германско население и използвали изнасилването като начин да демонстрират тази власт. Те често оправдавали действията си с твърдението, че германските жени участвали доброволно, въпреки че много от жертвите показвали признаци на съпротива. Френски войници, включително онези от колониалните части, също били замесени в множество случаи на изнасилвания. Доклади сочат, че в някои райони под френски контрол случаите на сексуално насилие били тревожно високи. В Штутгарт, например, стотици случаи на изнасилвания били регистрирани малко след окупацията на града от френски войски през април 1945 година. Френските войници били настанявани в домовете на цивилни, което ги поставяло в пряк контакт с германското население. Тази близост водела до многобройни случаи на сексуално насилие. Френските войници често възприемали германските жени като трофеи от войната и се чувствали в правото си да разполагат с телата им. Френските военни власти правили малко, за да дисциплинират своите войници или да защитават германските жени. Подобно на американските си съюзници, французите също приписвали изнасилванията основно на колониалните си войски от Северна и Западна Африка.
Този аспект понякога бил използван от нацистката пропаганда, а по-късно и от определени среди в Германия, за да се разпалват расистки настроения и да се отклонява вниманието от по-широкия проблем с военната дисциплина и отговорност. Тези изнасилвания, извършени от американски, британски и френски войници, показват, че изнасилването като военно престъпление било част от по-широк модел на сексуално завоевание по време и след Втората световна война. Войниците често виждали жените като плячка от войната и се чувствали в правото си над телата им. Военните власти често пренебрегвали или омаловажавали изнасилванията, обвинявали жертвите или използвали расови предразсъдъци, за да оправдаят действията си. Германските жени, вече страдащи от опустошенията на войната, се сблъсквали с допълнителна травма от тези нападения и били принудени да приемат изнасилванията като част от обичаите на войната. Белезите на душата – трайната травма от войната върху жените. Колкото и да са били движени от гняв и желание за отмъщение срещу германците, съветите, германската пропаганда била внушила на германското население стереотипи, представящи съветския народ като диваци от изтока. Когато Червената армия навлязла в Германия, много германци били напълно ужасени. Нацистката пропаганда ги била предупредила, че съветските войници ще донесат разрушение, смърт и немислими ужаси. Когато съветите поели контрола, много германци закачили бели знамена пред домовете си, сигнализирайки капитулация. Съветските войници не срещнали особена съпротива. Повечето мъже, способни да се бият, вече били мъртви или твърде млади, или твърде стари, оставяйки само жени, деца и възрастни. Страхът от насилие, особено от изнасилване, се разпространявал като горски пожар. Този страх бил толкова силен, че много германки избягвали болниците, след като били изнасилени. Съветите се опитали да овладеят разпространението на венерически болести, като създали медицински центрове, но малко жени отивали там. Разпространявали се слухове, че тези центрове били капани за разпознаване на здрави жени, които после щели да бъдат изпратени на принудителен труд в Сибир. Някои жени дори вярвали, че лечението, което биха получили в тези центрове, би било по-лошо от самите болести. Въпреки страха и продължаващата вълна от изнасилвания, почти нямало организирана съпротива. Войната изтощила германците, а с падането на нацисткия режим те вече нямали за какво да се борят. Съветските сили, особено НКВД, били също много ефективни в потискането на всяка съпротива. Провеждали масови арести, често насочени към хора, заподозрени само защото изглеждали враждебно настроени към съветите. Много германци вярвали, че предстои нова война между съветите и западните сили и че тя ще ги освободи от съветския контрол. Това вярване, известно като митът за войната, вдъхвало надежда на някои, но също така ги правило по-пасивни, чакайки помощ, която никога не дошла. Страхът от изнасилване и насилие принуждавал жените да променят поведението и ежедневието си. Жените избягвали да излизат сами, особено нощем, и вземали мерки за защита на себе си и семействата си. Някои дори прибягвали до крайни мерки, като бягство от домовете си или самоубийство, за да избегнат заплахата от изнасилване. Проникналият страх създавал атмосфера на несигурност и ужас, която засегнала ежедневието в германските общности. Най-лошото обаче било, че изнасилванията имали дълбоки и трайни социални и психологически последици върху германските жени и обществото. Много жени страдали от дълбоки травми от насилието, което им било нанесено. Психологическите белези, оставени от тези престъпления, били тежки и причинявали дълготрайна емоционална вреда. Жертвите изпитвали срам, вина и страх. Тези чувства били утежнени от факта, че много жени не можели да говорят за преживяното заради стигмата, свързана с това да си жертва на сексуално насилие. Стигмата, свързана с жертвите на изнасилване, допълнително ги изолирала от обществото. Много жени били избягвани от своите общности и дори от собствените си семейства. Това социално отхвърляне засилвало тяхната психологическа травма, оставяйки ги в самота и без подкрепа. Страхът от отхвърляне спирал много от тях да потърсят помощ или да споделят преживяното.
Дори децата, родени от изнасилвания, често били стигматизирани, наричани незаконородени, а понякога били изоставяни или давани в държавна грижа. Майките на тези деца били подложени на огромен социален натиск, а самите деца израствали с бремето на своя произход. Травмата засегнала не само самите жени, но и техните семейства. Съпрузи, бащи и братя често се чувствали безсилни да защитят своите близки, което водело до чувства на безпомощност и гняв. Разпадането на традиционните семейни роли, върху които била изградена нацистката идеология, където мъжете трябвало да защитават жените, създало усещане за провал сред мъжете. Това допълнително напрягало семейните отношения и довело до дългосрочни социални последици. Престъпленията на изнасилване също допринесли за срив на доверието в общностите. Хората станали подозрителни към непознати и дори към съседите си. Страхът от това да бъдат набелязани от съветски войници създал усещане за изолация сред отделни хора и семейства. Това подкопало чувството за общност и взаимна подкрепа, които били от решаващо значение за оцеляването по време на войната. Престъпленията оказали също сериозно влияние върху германската национална идентичност. Насилието, причинено от съветските войници, било възприето като форма на колективно наказание за действията на нацисткия режим. Това създало усещане за виктимизация сред германското население, което се чувствало, че бива наказвано за престъпленията на малцина. Тази виктимизация допринесла за сложна и конфликтна национална идентичност, в която чувството за вина и срам от действията на нацисткия режим съществували заедно с гняв и негодование към съветските окупатори. Това усещане щяло да влияе на германските нагласи към Съветския съюз десетилетия напред. Днес, много години по-късно, повечето от жертвите на масовите изнасилвания през пролетта на 1945 година вече са напуснали този свят. Светът все още помни този период като славния момент на падането на Берлин, който белязал края на нацисткия режим. Свидетелствата на тези жени, които понесли основната тежест на неизразимото насилие, остават по-малко известна глава от историята на Втората световна война. Тази история е тяхното сурово напомняне за дълбоката човешка цена на войната и трайната болка на онези, които преживяват нейните ужаси.